Преди да видим продължението в най-вълнуващия момент от тази история, нека посрещнем на сцената на Море от любов днес Ели. Добре дошла. Къде е Иван? Няма. На работа. Той има тежка работа и не бива да отсъства от нея. Той е куфражист. Нали така? Да. Слушай го там, ако обичаш. Как сте? Благодаря, добре, малко по-притеснено от преди. Тогава беше неочаквано и нямаше време за притеснение. Да, но сега... Какво ви бяха казали децата за въпросната вечер? Че ще ви водят на ресторант? Нещо да, на ресторант ще ни водят и трябва да сме готови. После не, емоциите бяха много и нямахме вече да така просто сили да понесеме още емоции. Още нещо. Защото не знаехме каква изненада ще сте си направили една чудна домашна софра, която е по-добра от всеки ресторант. Да, събраха се всички, които имаха участие в цялия този заговор. Какво им сготвихте? Аз нищо, всичко, което беше торта, такива неща, иначе нищо друго. Добре. Само това са изненадите от тяхна страна. Нека изгледаме сега заедно изненадата, която подарихме за рождените дни на Ели и Иван. Вашата изненада. Имате ли представа къде сме? Не, въобще. Не представям си. Някое заведение хубаво. Някое хубаво заведение? Ресторант или танци? Значи танци. Добре, може и да потанцуваме. Там, където отиваме. Хайде да тръгваме тогава. Иван, не би ли завържал вратата? Имате ли някакви предположения къде сте сега? Не. Не. На какво ви прилича това? Нещо картини, нещо. Не мога. В офис. Офис на човек на изкуството, най-вероятно, с толкова много картини и цветя, и бомбони, и сладости. Художник сигурно някакъв. Имате ли си любим художник? Не. Значи не е художник. Да надникнем в тази врата, искате ли? Да. Тук да се огледаме малко по-внимателно. Виното на Веселин Маринов. Моля? Виното на Веселин Маринов. Аз го обожавам просто. Ти си го опитвал? Не, аз вино не пия, самия Веселин Маринов. Ти обожаваш Веселин Маринов. Да се огледаме още повече. Да се вгледаме в детайли. Предполагам, че това е неговия офис. На дъщеря ми слабостта е Веселин. Аз го обожавам този човек. Не пропускам концерт негов. Иване, жена ти стои до мен и вече 3 пъти казва, че обожава Веселин Маринов, а ти небрежно казваш, то е слабостта на дъщеря ми. Значи общата слабост е на нея. А твоя? Харесва ми като певец. Добре, насочвам се към теб. Слушаш ли го много? Много стоп мога да го слушам. Разбрах, че имаш всички негови албуми. Да. Била си на всички негови концерти. Да, и просто не мога винаги... Не знам, винаги ме е разплаквал този човек, винаги нещо... Не знам... Той е романтика на българската поп-музика. Не знам, и други пеят романтично, и други имат хубави гласове, но някак си той отвътре така, просто го усещаме тук. Пеперутките в стомаха, като го чуя. Готова съм да пея с него, въпреки че въобще не мога да пея. Може ли да запееш някоя негова песен? Не. Поне един малък фрагмент. Не. Добре, това е офиса на Веселин Маринов. За огромно съжаление той не е тук. Но оставил за вас едно отрупано бюро с подаръци. И аз не мога да не насоча вниманието ви към тази много красива
и много вкусна торта. Бутилката шампанско, която той ни е оставил. Бутилка червено вино, горчиво вино от Веселин Маринов за Иван. Това е един много мъжки подарък. И с посвещението да се събудиш до мен. Сигурно няма да имам този шанс. Една възглавни. Една мечта. Една мечта. Пред мъжа ти ли го казваш? Да, той знае, че никога не може да стане и затова е много спокойно. Ето, това е твоя подарък. Една възглавничка да се събудиш до мен с облика на Веселин Маринов. Това са вашите персонални подаръци за рождения ден. Сега ви предлагам да отворим шампанското и да се почерпим и да празнуваме. Нищо, че го няма. Може да си пуснем и малко музика. Имате специалните поздрави на Веско Маринов, който знае за вашия празник. И който ни допусна така до своето частно пространство. И аз съм подготвила сега една песен, с която ще озвучим празника, докато Иван, надявам се, отваря шампанското. Ще отвориш ли шампанското? Смело, смело! Веско Маринов ни е пуснал в офиса си, може да щупим лампите, прозорците. Дигай тост, дигай два, на годините на пук. Браво! Песента рожден ден. Една от любимите ти според близнаците ви. Може да поемеш чашката си, можете да налеете една и на мен. И да се приготвим да попеем заедно след шампанското, може би. Смело! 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 Мога да пропусна аз. Да съм тук и на рождения ден на Ели и на Иван да не дойда. Ти какво ми ще ме затвориш тук цял ден? Толкова съм щастлив, че сме заедно и че сте мои почитатели. Дигай тост за това, че сме живи, че сме тук. Дигай тост, дигай два, на годините на пук. Дигай тост за това, че сме живи, че сме тук. Дигай тост, дигай два, на годините на пук. Пожелай си сега времето да позволи да посрещнем с любов нашите рождени дни. Да посрещнем с любов нашите рождени дни. Да си жива и здрава, Ели. Много се радвам, че сте моя почитателка и то май, докато виждам, вие сте го научили Иван да бъде такъв почитател и той. Че не пропускате мой концерт, разбрах от Наталия. Разказа ми тя, че имате всички мои албуми, че разказа ми за вашата любов, за времето в Русия, където сте се запознали. И че аз с моите песни и това, че ги харесвате, тази вечер мога да допълня този празник с присъствието си. За мен също е много хубаво и много красиво, защото когато човек обича моите песни, аз пък се чувствам потребен, нужен, чувствам се щастлив също като вас, защото пък това, което го правя, знам, че стига до толкова много хора. Веско, Ели ми сподели, че всъщност най-любимата и песен е една песен, която започва с думите Няма да ти дам да устарееш, да. Може ли да те помоля да я изпееш само за нея, очи в очи, като Ти си ми богатството, ти си ми най-милото, не мисли да устаряваш. Той Иван ми каза да го изпея така. Просто няма да ти дам този твоя мой живот. Те напълня с любов. Много ми е приятно. Добър дует сте. Може и някой път да ме поканите на ваш рожден ден вече, когато не е кръгла годишнина, както сега, и да я попеем на масата заедно на два гласа. Вие ще пеете основни, аз втория, понеже какво ще го знае, да. Веско Маринов обеща да пее на рождения ви ден, аз бих се възползвала от това предложение. Обещаваш. Обещано пред камерите на BTV. Слагаме печат обещано. Аз предлагам да пинем по глътка шампанско за здравето на рождениците си и да им пожелаем по нещо. На теб, Ели, пожелавам да си жива и здрава, все така красива, изкряща и младолика, все така обичана от този чудесен мъж и от твоите прекрасни деца. Да са ви живи и здрави децата, които всъщност... Кой направи тази изненада? Аз толкова останах приятно така, много превъзбуден. Отказах ангажимент, с който да мога да оставам. Пък ти не ми каза изобщо защо и какво става. Не си ли чувал за близнаците Мони и Рени? Ами аз не само знам, ами искам и да ги поканя тук сега при нас. Не. Я заповядайте вие тук.
Веско, Просто финалната нямам думи. дума е твоя. Рождения ден на Иван току-що е отминал, рождения ден на Ели предстои. Ами Айде да аз, им пожелаш нещо. какво да ви пожелая? Когато много неща в моя живот съм грешил, но едно нещо в живота ме научи вече 30 години, до година ще станат, откакто съм на професионалния подиум. Никога не съм се лъгал, когато погледна хората в очите за първи път. И този поглед винаги ми е показвал какви са те и времето занапред ми е показвало, че наистина това мое чувство никога не ме е лъгало. А вашите очи са много добри, на обикновени хора. Много човешки ми изглежда всичко във вашия живот. За мен е гордост, че имам късмета моите песни да бъдат от вашия дом, да бъдат във вашия празник, дори в мъката ви, когато я има, защото тя е неразделна част от живота ни. И да ви пожелая да бъдете все така, да няма никога лоши неща и само хубави изненади от тук нататък. Бъдете много щастливи. На здраве! Да. На здраве! На здраве още един път. На здраве. На здраве. Това просто и в мечтите си да съм. Си посмяла да си го мечтая това нещо. Няма ли да... Веско, ще позволиш ли да те целувам? Как ние още в началото се целуваме с нея, да? Да, ще ви оставя всички мои. Живи и здрави бъдете. Айде, спираме камера. Стига сме, мои господи. Да сте живи и здрави. И какво стана после? Веско Маринов да ти е звънял по телефона тези дни? Или ти ще бъдеш дискретна и ще запазиш вашите отношения в тайна? В тайна. В тайна. Да. Не може всичко да се Сега казва. разбирам аз защо Иван не е дошъл днес. Сега разбрах каква е интригата, всъщност. Горкия, притеснителен Иван. Направо го съсипахме. Как можахте да причините това на баща си? Не, той в момента не може да повярва, че това му се е случило. Той почти всеки ден обяснява как е било и къде са го водили, той как нищо не знае, но колко е приятно изненадан, как това бил най-хубавия му рожден ден. Те просто са на върха на щастие. Умирам си да го чуя неговия разказ така на една ракийка. Да. Много ще е интересно. Отпуснат, нали, пред приятели и разказва случки. Ах ти, Иване. Добре, много ви благодаря, че ни направихте така част от вашия семейен празник. И от сърце ви желая само хубави неща от тук нататък. Да сте все така сплотени, да сте все така мили един към друг и все така топли и открити в чувствата си. Много сте сладки. Не ми се разделя с вас. Благодаря ви още веднъж. Мерси. Това беше Море от любов за днес. Бъдете с нас и следващата събота по същото време, а до тогава ни пишете на адрес 3 пъти www.moreotlubov.com или на адреса на BTV в София за екипа на Море от любов. Направете ни част от вашия празник и част от вашия делник. Бъдете